Как си? Благодаря, добре. И аз така. Мислиш ли, че последно ще кажа твоето име? Надявах се. Надяваш ли се? Да, Ако не много. бях казал, Малко разочарована. Да. Разочарована. Да. Сега? Сега съм много щастлива. Сега си много щастлива. Да. Откъде си? От Долен чифлик. Кой е това долен чифлик? Това е едно... Има ли горен чифлик? Има. А среден има ли? Не. Няма. Много долен то чифлик. Долна работа. Така, какво значи това долен чифлик? Къде се намира? Варненска област е това. Варненска област? Да. Да? Колко голямо село ли е това? Град е. Град е? Да. А горен чифлик е село? Село е, да. Значи аз съм от Долен чифлик. Друго си е Долен. Ние от Долен чифлик сме граждани. Вие от Горен чифлик сте селяндури. Така, селяни. Ми се обиждате, шегувам се просто. Та, радваш се, каква иначе, какво се занимаваш? В момента с нищо. В момента с нищо. Да. Добре, надявам се да се представиш добре. Аз също. И ти ще дам също? всичко от себе си, за да се Добре, желая ти успех. Благодаря ти.